Добър вечер на всички. Как мина вашия ден? Моя мина доста добре. И така. Отново сме излезли да бягаме. Защото тренировката само нас чака. И така. Имам проблем. Не съм постоянен. Преди 2 дена си качих първият клип. След това на следващия ден аз се успах. Не станах в толкова часа, в колкото трябваше да стана. Аз това ви го казвам, за да ви покажа, че не е толкова лесно, колкото си мислят хората, и ще ви покажа всички падения. Ще покажа всичко. Искам да покажа моите падения, моите възходи.